Ще припомня, че на последната сесия единодушно се прие решение, с което се препоръчва на фондацията, респективно на управителния съвет, да се спре приема на документи по програма наследство. И то беше поради няколко основни причини. Първото е, вие знаете вече, осиротелия състав на управителния съвет. Предстои на следващото на тази сесия този състав да бъде попълнен. Ние сме подкрепили усилията на фондацията, защото смятаме, че когато има една хубава идея, когато очакваме Пловдив да се представи добре, тези усилия, тази подкрепа е била важна. Притеснението ни дойде от факта, че в ръцете, така да се каже, на артистичния директор госпожа Светлана Кояндиева е поверено закриващото събитие, касащо Пловдив 2019. За нас тя е човек, който вече е с изчерпан кредит на доверие. Ние сме го заявявали, казвали сме нашата позиция преди време. Отново ще припомня, че този кредит на доверие от наша страна е изчерпан, защото тя подкрепя проекти, които са в пълно противоречие с християнските и българските ценности, които ние от ВМРО изповядваме. Тя не успя да създаде събития, които да излезнат от традиционните събития, които бяха част от културния календар на Пловдив. Хубаво, че има операта, хубаво, че има театъра, хубаво, че има някои фестивали, но тя ги имаше. Заложи се, четохме в последни изказвания, заложи се на това да се каже, че има над 500 проекта. Ние казваме благодаря, ако сме заложили на количеството. На нас ни липсва качеството на тези проекти. Помните си, когато ние заявихме нашето категорично мнение против откриващото събитие да бъде доминирано от изпълнители, гости и творци, които нямат нищо общо с това да представят българската и пловдивската култура и идентичност. Затова ние сме обезпокоени от това какво ни очаква. Поради тези причини, ние за пореден път искаме оставката на артистичния директор госпожа Светлана Кояндиева. Понеже не смятаме, че това е акт, който сам по себе си трябва да бъде заявен, ние подготвяме официално питане до господин Здравко Димитров, което ще бъде в няколко точки. Въпросите, които ще му зададем, първи от тях е: каква е неговата управленска и политическа оценка за работата на артистичния директор? Наистина ли няма да се изпълни решението на Общинския съвет, касаещо програма наследство? Ще позволи ли господин Димитров само на няколко човека да определят и да разпределят инвестирането на средствата, които Община Пловдив получи от наградата Илина Меркурий? Тези 3 милиона, които трябва да бъдат дадени, да го кажа, през следващите 2 години. Ще даде ли ръководството на Общинската фондация информация каква ще бъде програмата на закриващото събитие или това ще бъде поредният неен секретен документ, който тя много усърдно ще пази? И последното ни е, можем ли и как да бъдем спокойни, че това, което беше обявено, а именно да преобладават българските изпълнители, наистина ще се осъществи на закриващото събитие. Или сега просто защото обществото го изисква и го налага, ще се каже и накрая ние ще цъфнем с една програма, която ще бъде компилация от някакви интернационални изпълнители.